Отборът на Golden State спечели титлата в Националната баскетболна асоциация за втора поредна година и за трети път в последните 4 сезона. В петък вечерта войните надиграха като гост Кливланд с 108-85 и приключиха финалната серия в 4 мача, което за последно се случи през далечната 2007. Стеф Къри беше на обичайната си висота с 37 точки, а Кевин Дюрант записа трипл-дабл – 20 точки, 12 борби и 10 асистенции, след което прибра и наградата за най-полезен играч в плейофите. Типично в свой стил, войните вдигнаха оборотите в третата четвърт, за да поведат с над 20 точки разлика и да превърнат последните минути на мача в чиста формалност. Леброн Джеймс записа 23 точки, 7 борби и 8 асистенции в може би последния си мач при кавалерите. Все повече медии зад океана твърдят, че той ще се откаже от последната година на настоящия си договор, за да стане свободен агент през лятото и да потърси нов отбор, с който да се бори за титлата.